Здравейте, здравейте хора, аз съм Да Фризван, а това е. Добре, чуйте, първо малко искам да кажа нещо до няколко думи, може ли? Добре, имам два канала, ще го кача и в двата си канала. Единият е Ведни Power Live, другият е Да Фризван. Абонирайте се за двата и дайте лайк бутона. Добре, сетинг. Чакайте малко, че ме ядосват. Профил, видео. Плиз. Така. Аз отивам за дърво. Да бе, сега се усети. Аре бе, включи чупенето. Ще ма с много сори. Съжалявам. Съжалявам. Добре хора, ще почупим дърва. Тук днеска първия епизод смятаме да се укрием в някаква пещера. Аз не го пуснах на пауза, понеже ми зареждат много бързо настройките. Ако малко лаги, съжалявам, просто Майнкрафт е това. Нещо различно. О! Супер! И хора, може да ми кажете нещо за PlayStation-а? Снимам на PlayStation 4, но никога не ми се чува гласът. Напишете в коментарите как да ми се чува. Умолявам ви. Please! О, да. Добре, хора, само да ви питам нещо. Как мога да снимам повече от 15 минути? Аз имам 28. И ако се чудите как играя на телефон с така, една настройка. Все едно ми е компютър. Добре, Христо, ела да поставя един крафтинг тейбъл тук. Ела. Нека направим 8 пръчки. Сега да ги... Първо, брадвачок. Брадвачок. Кирчок. Уш. Меччок. Ами... Да. Ние сме нубове. Просто ние сме нубове. Не винаги. Просто наскоро започнахме да снимаме и сме нови в това. Абонати, не забравяй. Аз слизам долу да почупя малко. Добре, аз ще почупя нищо. На мен всъщност ще ми трябва доста кол.
Всъщност, Кобелстон е. Искаш ли да намерим някаква планина и там да се заселим? И хора, ако чувате и от мен гаден звук, имам сестра. Така че ви моля да ме извините. Имам сестра, която е на 1 година. Ама въобще не ми дреме за нея. Розова овца! Ела тук розова овца. Вау. Да, омг. Как ще спа на розова овца, бе? Аз за първ път виждам. Моля те, дай ми вълната от нея. И аз, ама не и розова, никой не съм виждал. Моля те, дай ми я. Всъщност, и да каже, че се... И да каже, че се съмнява. Бързо в пещерата. Ма се съмнява. Чакай на колата. Гледайте я в моят. Доста тъмничко. Хора? Не. Добре, хора. Ще спра за малко. И чакайте, че ние ще измрем докато нощ. Та хора! Върнахме се. Стан ден. Доста бързо. Доста бързо, понеже той я зададе команда. Още... Добре, чао. Здравейте, хора! Сега върнах... Да, дал съм си го, чакай. Здравейте, хора! Както казах, върнахме се с малък инцидент. С Крипърчо. С нашият най-добър приятел Крипъра. Видва още един. Какво бе? Свинска пържола. Айде бе, лами тука. Звяр такъв. Върнах ти го отдавна. Върнах ли го? Ела, виж къде. Виж къде ти го върнах. Ела така. Ей, тук е. Еп. Чакай, нека открием къде се презапаси. Аз. Крафтинг тейбъла си го загубих. Не бъркам.
Не съм ти взял. Не съм ти взял нищо, бе. Добре, хора. Сега. Ровя. Не, той беше изхабен, бе. Да. Щом го получих, аз беше така. Не съм ти взел никаква храна, бе. Ротан флеш. Ротан флеш само имам. Нямам никакво месо. Нямам никакво месо. Ами не знам, аз имам само един ротан флеш. Нямам нищо, да, бе. Един ротан флеш едва имам. Кой ги е бил взел? Какво? Толкова кратък. Ами, ти не си го... Ти го спря по-късно на пауза. Моята е 2:11. Добре, чакай малко. Добре, хора, това ще бъде всичко от този епизод. Само нещо да направя и ще го спра на пауза. Съжалявам, че е 12 минути. Толкова кратък. Знам. А? Чакай. Брадва и Кирчок. По-добри са. Добре. Това ще е всичко от този... Това ще бъде всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ще се видим в следващия клип. Бай-бай!